Здравейте, денят е прекрасен на 27 декември, 4 дни до нова година. Да, 30 така, Коледа. Слушайте внимателно. Чакай сега. Зачитам. Честит имен ден на Стефка и Стефан. И производните им. Стефи, Стефко, Стефанка, Стефани, Яфани, Теки, Венчо, Венцислав, Венцислава, Стамен, Стан, Стамена, Станчо, Станимира, Станислава, Стане, Цако, Цанко, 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 Шона. И Шона. Леле, колко миняци. Естествено, ние имаме един именник за гост. Само ще ви кажа кой е. Подсказвам ви. Значи, дойде половин час преди ефира, каза, имам още време, отивам да ям супа, ще дадат 2 минути преди предаването, моля ви не ме гримирайте. Освен това се доведе сам приятел и най-накрая каза на общо, да не му снимаш кембето. Перфектният гост. Кой може да бъде той? И това е една молба към всички останали гости, между другото за в бъдеще време, когато идвате тук в Денят е прекрасен, моля ви се, идвайте си с гостите. Малък чек, на скромна сума и разбира се, паузите на. Коледно е настроението, направо ви предлагам да ви запознае с нашия гост, именик, здравейте. Драго ми е. Теди Москов. Може да не ставаш, Теди. Как да не ставам? Издадох цялото ти немирно поведение от последните 2 часа. Аз какъв списък зачетам? Значи, че ме харесваш. Верно е. И не мога да го скриеш пред публика. Факт е. И излизай. Довиждане. Защо ти казва Теди? Аз между другото се учудих, като ми казах как на Стефанов ден ще поканим Теди Москов. Ами това е, сега трябва да питаш майка ми и баща ми. Те от малък така ми викат, баща ми също е Стефан, също има имен ден, да е жив и здрав. Много е глупо да някой ти се обажда, вика да ти е живо и здраво името. Ами аз да умирам ли там? Да не виси на някаква плоча, то си е мой. Та така, и стояновците празнуват. Ема името се пак е етикета на твоето тяло. Ако нямаш на вратата табела семейство, еди кой си, кой ще знае? Ако съм разузнавач, мога това да ми е лъжливо име. Вие не знаете. Мога да се казвам по друг начин. Има логика в това. Штирлиц, примерно. Ти започна с семейството си. Разкажи ми нещо за Рада Москова. За майка си. А Рада Москова ми е майка. Записвам. И така. Строго ли беше? Ми един път наудрила със сабо по главата, защото преди нея реших задачата по математика. Тя ми помагаше и по литература, и по математика, и бех много силен ученик. Тя знаеш ли как разказа този случай? Възпитахме Теди твърде свободно и фриволно, за което съжалявам. Само веднъж го ударих със сабо по главата. Ето от неговата уста това обаче звучи като голяма трагедия. И тя като ме удари със сабо, как ще стана режисьор. Как станах режисьор, имаше комунизъм преди години и трябваше да си вишист, за да ти е, нали, положението, да си настройка над базата, както там Маркс и други ги определя. А вие какво више? И аз какво више, реших първо художествена академия, защото смятаха, че рисувам добре, но ме скъсаха на глава тъмно 3/4. И след това реших актьор във Витис, защото размивах така хора, като говоря глупости. И Гриша Островски, Бог го прости, ме скъса и той. Добро ми е направил и тогава реших в кукления театър режисура, защото по заобиколен път да стигна. А лесно технически как? А втория начин ли влезе? Не, по заобиколен път да влезе, да. А майка ми вече беше именит автор в кукления театър, пиеси си играеха и в чужбина и в България. И така си ме приеха кукли. А ти ли беше чуждо това режисурът? Това па е най-лесната професия. Ако не можеш да си артист, ако не можеш да си танцор, ако не можеш да си писател, ставаш режисьор. Казваш на всички тия, дет не можеш да бъдеш, какво да правиш. Тома, той така се отнесе с екипа. Раздаде веднага задачите тук. Тъй като говорихме за Рада и за това, което тя е правила, аз ти предлагам да видим малко от нея много култов, поне за моето поколение, филм Куче в чекмедже. Рашко! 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 Как ты знал? Ами, не видишь ли, че е Рашко, значи е Рашко. Могу еще не Рашко. Янка, какво знаеш на сучи? Като захапай за дупето, ще видиш какво. Така е, като те захапе за дупето. Те затова театралните критички не смеят да ми кажат, че съм смешен режисьор. Що те хапеш? Да ги пуда, не ги захапе. Ами, тоя филм е много така свързан с едно хубаво време за мене, за семейството ми.
Детето уникално, Митко Петров, моят филм е много добре направен и така. Имаш ли любим герой, дете, от този филм, с който ти... Веско Прахов. Той е? Той е, да. Видях го вече пораснал, не можах да го позная. За жалост променяме се, не си оставаме деца. Но детето себе си запазваме. Я го пазиме, я не. Зависи. Някой път и го забравяме. Но стана сериозен разговор. Ама и пък и ти не ме приличаш на човек, който се разделил с лодориите. И вътрешно, и външно. Натрупах доста килограми и вече не мога да лодувам. Така както преди се катерех по дървета и правих други щуроти и карах ски. Сега малко ми е по-трудно. Но си и вълнодумец. И в театъра ги правиш тия работи. Дай да не се хвалиме. Ти не се хвали, аз не мога. И сега, един ден може. Утре не. Утре не, да. Много искаме днес да се разходим по твоите слабости, по хубавите ти спомени. Поканили сме ти много гости, ще ги видиш след малко. Сега обаче да видим един филм, за който знам, че ти е много важен. И ще покажем кадри, пък ти ще кажеш кой е филма и дали наистина го харесваш. Tra le 11 e mezzanotte, 5 barche di Cagliari, 30 piani, ci ha detto i fumaioli. Wow, penso che ci siamo sotto a carico di un altro giro. Non c'è Federico Fellini. Federico Fellini. Sto per Fellini. То ми е свързан с страхотен спомен от детството. Бях 14 годишен, а филмът беше забранен до 16. И майка ми и баща ми, които се грижиха за моето ограмотяване, ме заведоха. Беше тогава в това кино, което е срещу тая градинката. Беше Заимов пасия, как се казва, Янко Сакълзов. Янко Сакълзов. И касиерката и разпоредителките казаха, не може детето да влезе, че е забранен филма. И майка ми и баща ми казаха, ние ще преценяваме кое е забранено, кое не. И ме вкараха след малък скандал. И аз тогава бях абсолютно прегърнат от широкия екран на Фелини. И така имах чувство, че влизам вътре в един свят. След 10 години разбрах, че това се наричало гротеска. След това, когато благодарение на съдбата живях една година в Италия, разбрах, че и понаучих италиански. Амаркорд означава на диалект спомням си. Io mi ricordo. И от тогава този филм ми вреди, защото не желая да работя на друг принцип, освен на безсюжетния и така да съпоставям различни метафори. Но така да може би и не е така. Чакай, сега. Защо ти вреди? Ако ти се чувстваш така опозотворен от това, което си направил след себе си... Аз кавичките не ги сложих, нали? А, добре. Приемам всичко буквално. И все пак и Филини ми ги взеха на входа кавичките, да, не ме познаха с кавички. Понеже и той така, буквално, нали? Това е... Така да има уникални сцени от този филм и целият е уникален. Това е спомен за една година от живота в едно селце и за фашизма, за детството, за първата смърт, за първата любов. Това в сюжет не може да се разкаже. Примерно в Шерлок Холмс няма да стане от Конан Дойл. Няма да излезе. А какви неща те вдъхновяват? Гледаш от време на време такива филми или музика, която те вдига настроението? Ми вдъхновяват ме най-вече спомени от детството. Избягвам да чета. За да мога да се пазя такъв наивен и леко глуповат, па и да ми прощават. И като то недоразвило се, майде ще му приемем представлението. Обичаш ли да скиташ из улиците? Не. Обичам с кола да обикалям където мога и ми хрумват хубави идеи. Особено в българската природа. Къде скиташ? Къде пътуваш? Ами къде пътувам, като се събуда в 4-5, ставам рано, имам на газ ми е колата, не е толкова. Знам, защото в 6 часа те виждаме много често долу тук в кафето. И тръгвам да на някъде, когато имам пари. Аз фактически работя за километри. Всичките ми хонорари са в километри. Понеже вървим напред така с темата, само да те върна една крачка назад, ще ти превръчам един филм, който те връща в детството ти от време на време, италиански, е ново кино Парадизо. Се казва. Знам го, да. А теб ти харесва този филм? Да. И аз го харесвам. Да, бе, не е лош. Аз просто така се преценявам. Става, да. А вас го искаш много... Артур Настор е, който мислих, че
нали, млад режисьор, той се оказа с една-две години по-голям от мен. Аз съм на 50, той е най-много името за 50 и, да. И Турнатор е, значи, Възвръщенко. Добра фамилия. Васко, знаеш ли какво искаш да ти направим? Да изкараме на камера навън, примерно на булевард Витоша. Аз така си го представя, и да започнем от улицата. Да. С предаването, което те направи толкова популярен. То беше предаване, първо беше първо театрално представление при Ганди, Пламен Димев. На страда Евгений Михайлов го гледа в Аполония, фана ме за ръчишка, ме заведе при Нери Терзиева и го почнахме за Ефир 2. Ако искаш тогава, да си припомниш, тогава всички ние... просто работехме без сценарии, понеже бях с актьори и импровизатори и ги знаех. Някога сценария пречи. Да. Припомниме си сега улицата от това време, за което разказва Теди. Първо варче, второ варче, трето варче, на четвърто ти писва и сними гаджето. Малко отъгчено се чувствам. Аз не пия такива работи. Другите ги пият. Бутин се под пръцка в прака и една хлебарка чакам. Ме завикали на кафе на рождени. Не че не съм се напивал. Напивал съм се. Едно път съм падал, пак съм ставал, пак съм се напивал. Мъчно ми е, че няма вече така учители от моята характеристика, разбираш ли. Ами искате ли да ме наредете ли и подидаме с камница да пиеме кафе? Първото какво беше? Аз се учиш математика. Да се изучиш с математика. Да станеш умно уче. Да можеш да смяташ. Да станеш келнер. Да минават тати в сметките. Баща ти не можа да стане келнер. Белким, ти станеш моето момче.